Ne kadar değer verdiysek o kadar değersizleştik. Artık kimseyi de sevmek istemiyorum. Hiç kimseyi de geleceğime ait görmüyorum. Yanmışım ben. Sanmışım ben. Попитаха ме, ако един човек се тръгва от мене, какво бих му казала. Отвърнах, ако един часовник е счупен, това не означава, че времето е спряло. Отсъствието на никого няма да е края на живота ми. Затова не отдавам пълно доверие и уважение. Ако давам повече, ще загубя или човека, или в крайна сметка себе си.